Здравейте! Днес ще ви покажа един маникюр, тъй като моите ногти в момента са в ужасно състояние. Ще ги поизпиля малко, ще ги оправя с тази четчица, ще ги лакирам. Може би ще направя ето такива фигурки, може би има още един лак. Фигурките ще ги издърпам сигурно с пинцета и ще си почистя ногтната плочка. Така, първо започваме, като вземем едно памучно тампонче и лакочистител мое на лофте. Сега напоявам памучното тампонче. И изтривам ногтите и да. Изтриваме ги хубаво. Трябва да са изтрити. Да няма останало по тях. Отцветено да няма. Всъщност може и да има съвсем малко, но не пречи да е толкова много. Така, изтриваме хубаво и ще оформим ногтите. Ето ги. Сега ще взема тази четчица и ще я напоя малко с лакочистител. Ето така ще пъхна малко четката. Не бе пъхаме там, а пък и почистваме. Не слагам никакви бази, тъй като се почиства доста добре ногтната плочка с, поне моята, лично моята, с този лакочистител на Forte. Взех си го, примерно този път си го взех от Марселата, от левчето и струваше левче, не знам ако се вижда. Не се вижда. И дадем. Сега мисля, като са ми лаковите, мисля да използвам ето този малкият синият на Golden Rose от серията Wow. Този белия с тънка четка, този синия. Черен, може би ще сложа. И ще запълня с това. Ето ги лаковете. Така, това е един сребърно-златист, вътре с... много е хубав, вътре с златни частици. Този е обикновен черен лак. Този е син, бебешки син. Това е бял лак с тънка четчица. Ще сложа на ногтите си от този лак, малкият синя. И като ги лакирам, ще се включа пак. Така, след като съм лакирала ногтите, сега ще ги поизчакам малко да поизсъхнат, след което с тази четчица на безименният нокет ще сложа две диагонални черти, са в черен цвят и с този ще
този ще отсветя отвътре. А пък с белия мисля да повторя черния. Така. Абе, вие просто ще видите. Сега ще чакам малко лака да изсъхне. Така. След като е изсъхнал вече лака, преминаваме, като си вземам едно листче или картонче, каквото имам под ръка. Аз ще си го загърна така на две. Ще сложа лак на листчето и ще си вземам там с четчицата. Така. Слагам обилно лак. Само черен ще сложа. И сега с връхчето на четката ще взема черен лак. Извинявам се за шумът. И ще сложа един триъгълник в нокета. Така, сега малко ми е неудобно. Мисля да ви изместя така. Да. И ще сложа така на реснички да стане. Сега малко почиствам четката. И оправям тук отвън, ако съм изцапала някъде. И сега тук ще сложа една ето такава лентичка, бяла, с тънка четка. Ето така. И сега ще запълня вътрешната част с този блестящия. И запълвам. Като внимавам с ъгълчето и вземам с четката и слагам в ъгълчето, но внимателно. И ето, така се получи на едната ръка. Сега отиваме и преминаваме към другата, където ще направим съвсем същото нещо. Ето го как се получи. Реших тук да сложа едно камъче, синьо, триъгълник. Мисля, че изглежда много добре. И сега ще покажа как го сложих. Ето, тук съм си извадила предварително малкото камъче. Вземам лепило за ногти, имам. Лепило за изкуствени ногти. Първо да излезе малко. Слагам на връхчето. Вземам и слагам камък. Това е малко трудничко. Така че вземам и пинцетката. Опитвам се да...